Трайко Майнов. Адреса село Илиджиево, Солунско. По-гръцко каже. По гръцкото Йоанеш Манус. Нея Халкидона, Салоники. По кой да ти го кажа? Благорода Майнова. Майнова. По презимето от татко ми Попова. Така? По-гръцко Вангелица Мано. Папагопол. Халкидона. Халкидона, Тесалоники, периферия. Да. Да ме прашам се, Еднаш как? каде го научите македонскиот јазик? Абе са Не роди. нема нашите родители друг език. Македонско само зборува. Да. Нема друга И ден до работа. денеска роми. Македонци сме. Ние и македонци ке умрма, що направимо? Не може да биде. Сега работите да не разтурме.